Чат вчера, като отиехме да от тролим стрима на парата, решавам да мина през магазина на парата да му взема количка. И нагло пускам аварийките. И спирам точно до знака спирането и паркирането за бране. И отзад патрулката ми присветва. И аз съм добре, старши, няма проблем и тръгвам. Завивам фоличката, патрулката зад мен е бурканите. И спирам такова документи за проверка, давам ги. Е, господин полицай ми казва, ти нали знаеш, че с това гърне не можеш да караш. И аз съм сега такова, сега знам, че мога, знам, че няма децибел метър. Знам, че може да се заяде и да ме ебе. И в последния момент решавам да му кажем, господин полицай, то си е такова. Това е Суваро. Той казва, знам, знам. Слава Бога, не ми направи проблем, но... Ми стана много смешно, едва се издържах, да не се смея, как викам, то си е такова по принцип.